Това е Неделник. За мен е удоволствие отново да посрещнем в студиото на Неделник Георги Марков, по-настоящем народен представител от гражданската квота на ГЕРБ, бивш конституционен съдия и още много неща можем да кажем от биографията му. Здравейте, господин Марков. Неговото предишно участие, така получихме доста отзиви за него от доволни зрители, доволни от това, че се казва истината. Знаете, в това студио и за анализа му по темата Орбан и санкциите срещу Унгария. Сега тук сме за слова. Нека да видим в минутка как се развиха нещата и българските политици с каква позиция излязоха за краткото време в рамките на няколко дни. Група депутати от Народното събрание, колеги от партия Воля, тяхна беше инициативата, колеги от партия Атака, подписахме едно проекто решение, с което Българското Народно събрание да възложи на министър-председателя да вземе ясна позиция против санкциите срещу Унгария. По този начин България ще покаже своята физиономия, която вече изгражда последната година-две много ясно. Физиономия на по-суверенна държава, не голяма, но държава, която държи на своето достоинство, която може да се опъне и на главното течение в Европа, когато вижда, че то не е правилно. Ние предложихме Министерския съвет да започне процедура по изготвяне на позиция на Република България за съответните формати на Съвета на Европейския съюз, в които да се отрази, че България не подкрепя предложението на Европейския парламент към Съвета на Европейския съюз за започване на процедура срещу Унгария по член 7 от договора за Европейския съюз. Какво означава това? И аз самия ще ги питам на коалиционния съвет, ще ги питам директно и ще искам тази позиция да бъде ясна. Добре, ето да не се питат и вие всички каква е позицията на правителството, да бъде ясна. Да, не, за, против. Има една позиция ясно изразена. И тя от партия ГЕРБ в Европарламент със своите 6 депутати и от ВМРО със своя депутат Джамбаски, която е гласувала срещу санкции и за действие на член 7.1 срещу Унгария. Така, господин Марков, получи се няколко часа, така е много объркване. Има ли решение, няма ли решение на Министерски съвет? Борисов замина за Залцбург. Общо взето и в медиите се гадаеше какво става. В крайна сметка видяхме, че точката изобщо за санкции срещу Унгария не е била включена в дневния ред. Каква беше и вашата първа реакция с това има, няма решение? Аз научих тази новина в Унгария. Видях по унгарската телевизия няколко пъти това интервю, което показа и ти, по-скоро изявление на Краси Каракачанов. Унгарците го изведаха като водеща новината, и като след Полша, която сутринта след тази евроидиотщина, която се състоява в Европарламента, след това Чехия, ние станахме третата страна, която взе отношение по проблема. Сигурно знаеш, че нашия премиер Борисов, лидер на ГЕРБ, е суеверен човек. Не знам на времето дали е бил, но последните години е много, защото Господ му помага. 4 пъти да спечели избори и 3 пъти да е премиер. Широката общественост не го знае. Това е може интересно. Би не го знае. Да, той ходи много по църкви, по манастири. Даже аз бях в Троянски манастир миналата година и там с игумена ходихме да видим как е. Буквално има свачище, пада една от стените на манастира, той е дал пари. И явно човека се моли на Господ за това, че е с него толкова време и оттам и с България, но трябва да се моли и да се радва, че Господ му е помогнал да има такива коалиционни партньори. Защото ако ние си представиме, че Борисов е обречен на коалиции, той е обречен на коалиции поради характера на избирателния закон, чисто пропорционална система, нисък праг за влизане от 4, а не от 5%, както е в много от европейските страни, той винаги няма да може да има абсолютно мнозинство и ще трябва да се коалира. Представи си, че беше се коалирал с така наречените реформатори. Гледали сме го този да, доста които, по-трудно му беше. Да, които говорят на брюкселски, те никога нямаше да инициират, нито в парламента, което прави на честна воля, заедно с Веско Марешки, този проект за решение, аз не знам защо се бави, не го гледаме в пленарна зала. И това искане на Каракачанов, Валери Симеонов и Димов, правителството да вземе отношение. Стана ясно едно, че той, господин Борисов каза, няма правна стойност, няма решение на Министерския съвет, което да не е правен акт. Такова решение няма. Нали? То е правен акт, има правни последици. По-важно обаче политическата страна, тя следнете. Борисов поясни. Ако се стигне до гласуване срещу Унгария по член 7, което едва ли ще стане, България ще гласува против. Както ще гласува против и по всички
предхождащи процедури в рамките на Европейския съюз срещу Унгария по тази тема. Разбира се, направи някои оговорки, Орбан да даде крачка назад за прословутия университет, защо го закрива, където аз го репликирах в една от българските агенции, мисля, че беше ПИК и казах, българският премиер по отношение на университета е подведен по същия начин, по който беше подведен с Истанбулската конвенция. Това са щампи, това са приказки на НПО-тата в Унгария, които ги преписа тази госпожа Юдит, евродепутатка от Зелената партия. 20 безумни констатации за Унгария. Една от тях е за университет. Орбан не е затворил университет. Напротив, университетите си работят. Но унгарският парламент с 2/3 мнозинство взе следното решение. Ако турски университет реши да издава дипломи в Унгария, той може да съществува, ако и в Турция издава аналогични дипломи. Тоест има там турски университет. Второ, този турски университет в Унгария няма право да проповядва джендър идеологията. И трето, трябва да преподава и на унгарски език, защото по унгарската конституция, не само официален унгарски език, но има тек, че държавата го защитава. Сега засегнате Сорос, понеже не желая да изпълни тези изисквания на закона. Да си открие университет в Америка, да преподава на унгарски, не само на английски, и да не преподава джендър идеология. Ако Сорос не спази изискването на закона, ще му бъде закрит университета и Орбан няма да отстъпи. Значи Орбан няма да отстъпи не крачка, а един сантиметр. Така, от онази група от 226 депутати в Европарламента, за които говорихме тук, там духа ли някакъв вятър на промяната? Давам за пример Андрей Ковачев, който също беше в този списък, сега гласува против санкции срещу Унгария. Така, знаеки поне отдалеч как нещата стоят в ГЕРБ, предва ли някой ще гласува без да има директива от София лично от Борисов? Случва ли се нещо вече? Усещат ли? Аз научих днеска от Тома Биков, той чете много сайтове, аз не съм толкова запален, че Ковачев някъде е изложил мотиви за тези 12 точки срещу Унгария и ги оборва една по една, че са неверни. Я само ще кажа, ма да чуят тогава зрителите, още да чуят зрителите на телевизията. Една от точките 12, за която иска да санкционират Унгария, че има проблеми с икономиката и социалните въпроси. Аз сега риторично питам, коя държава в момента в ЕС няма такива проблеми и особено пък нашата. И само да чуят зрителите, че говорят за икономически проблеми на една страна, която завари към 19 милиарда външен дълг и го изчисти спрямо Международния валутен фонд. Една страна, която в момента безработица е 3,6. За 8 години Орбан е създал 800 000 работни места. Направил е най-ниската инфлация от 43 години насам. Има износ 105 милиарда евро. 1 милион и 30 хиляди нови граждани, унгарци от съседните страни, понеже си спортен човек, да ти кажа, между тях е Моника Селеш, която е етническа унгарка от Нови Сад, има и сръбско гражданство, и американско настана, и унгарско гражданство. И бум на ръждаемостта. И бум на браковете и ръждаемостта. Значи трето дете, едно семейство, ако има е до 40 години, здобие се с трето дете и се осигурява, разбира се, не жената да е някаква кокошка само да снася, то получава подарък от държавата, веднага подарък от държавата 33 000 евро безвъзмездно, плюс още толкова нисколихвен заем за 25 години с лихва от 2 цяло и нещо. 6 години платен отпуск за майките и данъчни облекчения за съпрузите, които са бащи на такива и са участват в бизнеса и са бащи на такива тричленни семейства. Друга забележка. Друга забележка. Не им било вред избирателния закон. Що за глупост и безумие? Избирателният закон в Унгария от 90-та година насам и винаги един и същ. Системата е смесена. Разликата е в това, че Орбан 2012 при приемане на новата конституция драстично намали броя на депутатите, така беше обещал, и от 380 няколко станах и 199. От 199, 106 избрани мажоритарно, другите пропорционално. Този закон е така копия на германски от 90-те години и винаги бил прилаган. Каква да е избирателната система в Унгарията да не печели Орбан? Се питам аз. Ако е чисто мажоритарен, той ще спечели не с 2/3, а с 3/4. Ако е пропорционална, може би няма да има 2/3, но много от опонентите му няма да минат 5% бариера и няма да влезе. Е такива едни безсмислици и безумие. И Андрей Ковачев ги оборил едно по едно, което му прави чест, но сигурно, разбира се, по такъв важен политически въпрос, санкция на братска страна, например,
който е приятел на нашия премиер, който на 30 юни, аз му благодаря на Борисов, на 30 ноември 2016 ме покани, когато Орбан му връчи този красив кръст, награда в Унгария, естествено Борисов да даде интифа как да се гласува. Това, нали, всеки гласува по съвест и така нататък, но това е съществен политически въпрос, в който се ангажира партията ГЕРБ и се ангажира българската държава. Така че чест им прави на тези евродепутати, които са гласували така. Както да. И на това младо... Орбан беше тук и през февруари, на 17 да. Февруари, ако не греша, но знаем, че сега приятелски прегръдки, снимки за протокол, това вече е едно нещо. След това, като се стигне до действия, е друго. Какво ще препоръчате на Борисов? Той като че ли се амбицира в последните години и за Истанбулска конвенция по такива важни въпроси, тръгна в посоката, как да го кажа, не знам, на гласност на това България да има суверенитет. Как ще коментирате ви развитието? Аз радвам, че Борисов се случи в Америка, в Нью-Йорк, точно в времето, когато американският президент произнесе най-значимото политическо послание поне последните 30 години. Това речта е сигурно. На Тръмп в ООН. Речта на Тръмп в ООН, в което той индиректно, след като директно подкрепи Вишеградската четворка при гостуването си във Варшава, където каза, вие вишеградците сте буквално новия мотор на Стара Европа, сега той каза така, Америка скъсва с доктрината на глобализма и прегръща идеята за патриотизма. Ние ще уважаваме тези народи, които зачитат своя национален суверенитет и се борят за него срещу всякакви опити той да бъде наранен, нарушен и така нататък, които знаят своята идентичност, религия и така нататък. Това е колосален прелом в политиката на Съединените щати и трябва да бъде такъв и в Европа, защото Тръмп е големия началник на брюкселските началници. Няма как да не е, когато Европа дори няма армия, която да е в състояние да спре мигрантите, ми ходиме на килимчето при Ердоган и му плащаме пари да ни пази. Това е страхотно послание, което се надявам нашия премиер да е чул. Натам отива, нали, тази песен на Скорпион с вятъра на промяната, ще стане отново шлагер, защото има го тоя вятър. Отива си неолибералния модел. Отива си много истерично, много грозно. Но годината 2019 силно ще наподобава, тя вече наподобава, 89-та година, промените, тогава падна комунизма в източния блок и Берлинската стена, сега си отива неолибералния модел. Има небивала криза в Европа политическа и тя е криза на традиционните политически партии. Социалистически и така наречените християн-демократически. При социалистическите е буквално разгром. Да вземем последните избори в Швеция. Стефан Льовен, да, това беше меката на либерално-социалистическата там идея. Той направи най-ниския резултат от 100 години. И затова загуби властта. А шведски демократи скочиха с 5% от последните избори, но да оставим Швеция, все пак е малка страна, 8 милиона мисля, че. Да видим какво става с германските социалисти. Последните новини тази седмица от самата Германия са убийствени за социал-демократите. Убийствени. Те са трета политическа сила. Алтернатива за Германия е вече втора политическа сила в Германия и на път да стане първа политическа сила в бившето ГДР, в източна Германия. И вече лидерите на партията на госпожа Меркел, ЦДУ, Християн-демократическия съюз, ходят при нея и казват, госпожо, те ще ни победят на местните избори в Саксония и Тюрингия. До година трябва да водим разговори с тях, за как ще управлявам. И Меркел казва, не, в никакъв случай аз с хора, които мразят чужденци, не разговарят. Значи Меркел е в много, много особена ситуация. Тя ми напомня социалистическите ръководители в края на 80-те години, които не разбираха, че стават... Че свършва, да, че падне стена. Случва, да. Унгарците прирязаха телената ограда 89-та година. Хиляди източногерманци минаха през Австрия в Западна Европа. Не мрази алтернатива за Германия чужденците. Да не би да мрази Митко Бербатов, че е играл Леверкузен и крази Бобуков Штутгарт. Тя мрази убиец Абдула, който закла малолетната Мия с нож пред очите на цялото градче Кандел, което е едва няколко хиляди души на връх Коледа. Тя мрази този мръсник иракчанин, който удуши малолетната Мия и преди това изнасили в една гора на Висбаден и сега в Кеминц и Кьотен, последните случаи в бившата източна германска провинция ГДР. Ами то в момента има миграция на ножа. Хората не могат да си опазят децата в тия страни.
Така че има страхотно разместване на пластовете и идват на власт така наречените, те ги наричат популистски или радикални партии, това са християнски партии, които искат едно, християнски характер на континента, да се пази живота и здравето на хората, не на тази дивашка миграция, да се преминават незаконно граници, а ние европейците, второ качество да стоим по 5 часа по пашки. Това беше акцента да. В речта на Орбан. Да, запазване да. На християнската християнска цялост. Да, и традиционното семейство. Обаче интересни коментари се появиха в България. Сега ще цитирам по памет. Кой беше казал, че като си млад е нормално да си либерал, толкова отявлен, толкова вярваш вече, обаче като пораснеш, като станеш възрастен човек, малко намирисва на друго нещо, няма да казвам глупост. Интересни гости, интересни мнения по студия. Колеги, нека да покажем, всички сте работили, вие, Сидеров, Александър Йорданов, например, в СДС, тръгнати сте с едни идеали. Урбанизмът е хитлеро, сталинизъм в наши дни. Нека да покажем, колеги, скриншот Орбан, Александър Йорданов. Аз не знам, искал тълкование, защото тръгнах така да правя някаква дисекция на написаното, предполагам, и вие сте забелязали. Значи това е статус във Фейсбук, публикуван в сайта на Вестник 168 часа. Вътре страшни неща прочетох. Еми сега аз съм приятел с Саш Йорданов. 30 години, заедно бяхме, и както каза Изволен, нали, той беше главен редактор на Демокрация, ние с Сашо бяхме в ядрото на 30-те и 9-те депутати, които тогава бяхме напуснали БНС, в ядрото на ядрото, защото заедно с Стефан Савов, покойния Ганев също и Бенци Димитров, Мишо Недалчев, ние бяхме така Еди Согаре в основата на успеха. Сега всеки има право на мнение, но че Хитлеро, сталинист Виктор Орбан, чак ме напушва смях, но не е редно хора, които са били на много високи постове в държавата, също е бил председател на парламента, по този начин да се произнася за действащи премиери или президенти, защото Виктор Орбан не е паднал от небето, а избран от... на 36-то народно събрание, Александър. Да, беше председател, а беше и посланик на България, и то успешен в Македония и Полша. Аз го очаквах да кажа за Полша, как Качински отново ще победи, социалистите са навънка, как правилно сменя върховните съдии, да каже за Македония какво става след референдума, няма 2/3 конституционно. Той говори за неща за Унгария без да познава нещата. Той е прав, Сашо, че Орбан като много млад, 24 годишен, беше либерал. И то е нормално къв да бъде на 24 години. А активен либерал, той беше зам-председател на Либералния интернационал, в който членуваха радикал-демократите и индивидуален член беше доктор Желев. Под въздействие на Хелмут Кол, партията му от младежка стана гражданска, по покана на Кол влезе в НП, стана християн-демократ, а сега оформя консервативна политика и това е нормална еволюция. На времето цара ми казваше, като се запознахме в Будапеща 92-а, Марков, политиката е страшно нещо, беджанам. Той не е мислил тогава да влиза в политиката. Викам, що бе величество, вика, то Солана припкаше на митинги срещу НАТО, после оглави НАТО. Но да се говори, че е Хитлеро, сталинист Виктор Орбан, който беше след това и зам-председател на НП, голям приятел на България, е обида на унгарския народ, защото той е избран от унгарския народ три пъти с 2/3 и без да, нали, подценявам така капацитета на Сашо Йорданов, все пак унгарците по-добре от него знаят какво избират и са го доказали. И затова Унгария нито един път за 30 години няма предсрочни избори. И второ нещо, което е много важно. Когато нашинци, който иде, включително и аз, даваме оценки негативни за Виктор Орбан, той го каза в Европарламента много ясно. Аз съм борец за демокрация. А вие всички тук, в тази зала, на парламента, сте наследници на демокрация. И е точно така. Защото в 88-ма година нито аз съм мислил и малко ражи си го признава, нито господин Йорданов, нито който и да било, да си помисли, камо ли ти да направи партия, да направи партия за борба с комунизма, да тича на срещи с Валенса в Полската солидарност. И никой в България не е малко ража. Юни 89-та година ние плахо говорихме за перестройка, нещо, че ще се случва, другари и другарки. Той излезе на площада на героите в Будапеща, пред стотици хиляди унгарци, пред милиони на телевизионните екрани, каза, ние сме суверенна страна и съветските танкове трябва да я напуснат. Това беше една страхотна реч на Виктор Орбан, така че той е борец за демокрация, не е нито храненик, нито наследник на демокрацията. Така че не съм съгласен с неговите оценки, още повече, че живее в тази страна активно и много добре знам, че той след 8 години преобрази
Унгария. Имахме един президент, няма такова нещо като бивш президент, просто предишния президент. Нека да видим пък Плевнелев как се изказа. Той е избиран веднъж, но в прав текст, нека си го кажем, просто този, който беше посочен от Борисов да бъде избран. Орбан върви по пътя на Ердоган. Изказване пък на Плевнелев от тази седмица. Тези хора канят по студията, затова ние каним и вас, този, който познава отвътре първо историята Унгария и така нататък. Той господин Плевнелев, с цялото ми уважение към него, държавен глава, аз съм бил конституционен съдия от президентската квота, не бих искал в никакъв случай да го засегна, но също не е запознат и няма как да бъде запознат с това, което става в Унгария. Също така, обиждайки Орбан, трябва да си дава сметка, че в Унгария има свободен избор и унгарците три пъти го избират с две трети. Да, това, което казахте преди малко. И ще му кажа косвено, разбира се, не искам да влизам в полемика с него, следното. Ако беше той като Ердоган, Виктор Орбан, щеше ли януари месец тази година да бъде поканен не от кой да е, а от Баварската партия Християн Социален съюз на откриване на политическата година на парламентарната фракция на ЦСУ? Да. Значи с очите си го гледам, още взех офер, този мъжага, до него Марко Зьодер, новия премиер на Бавария. Чакат го, Орбан слиза от едно голямо ауди, лектор на откриване на учебната година на партията на Франция, Йозеф Щраус, не преди години, сега. И понеже господин Плевнелев е силен в бизнеса, и за което го поздравявам, успял в години, той мисли ли наистина, че ако Орбан Ердоган, 50-те най-голями германски фирми, които всяка година откриват също началото на календарната година с гост лектор, миналата година е бил Макрон, тая година беше Виктор Орбан. Фактите говорят сами по себе си. Така, започнахте от там, че вятър на промяната вече се усеща. Още миналата седмица заявихте това и в нашото студио, че 1989 година падна комунизма. Сега до година чакате да падне неолиберализма. Как трябва да се държи България? Трябва ли Борисов да е още по-категоричен? Все пак и неговата не е лесна. Даже се забелязва, че ако щеш около себе си има хора, които го бутат в една друга плоскост. Това е между Брюксел, между националния интерес. Обвиняват го, че тук е един, Брюксел говори друго. Има две различни тези там и пред българското. Към момента цялата му политическа дейност на Бойко Борисов е на един много гъвкав човек, интуитивен, на един добрия смисъл на думата хитър Петър в политиката. Значи иска се наистина да имаш и някакъв чар, но и да умееш да си едновременно приятел с Ангела Меркел и нейният антипод Виктор Орбан. Те са абсолютни антиподи. Иван Кръстев, той е най-умният човек, който пише за Сорос, Ванчо Кръстев, беше написал още преди 3 години, че две са фигурите в Европа, Меркел и Орбан. И то сега, сега Макрон се опитва да измести Меркел предвид вътрешните и проблеми, но последното посещение на Орбан в Германия седят един до друг на микрофоните, на пресконференция и си правят взаимни комплименти за големия стокообмен между двете страни. 6000 германски фирми има в Орбанова Унгария. Да. 6000. И обаче, като свършиха тези любезности за икономиката, го питат Виктор Орбан за мигрантите. И той казва, под този въпрос, след разговор с канцлерката, мога да кажа, че ние сме два свята. Ако аз водя политиката на канцлерката и се обръща към мен ще му уволнат от работа в Унгария, след което ще му обесят на некой телеграфен стъп, както 56-та година. И то е така. Сега, ако има избори в Унгария, Виктор Орбан ще спечели 9-10 след тази псевдо-евроинквизиция. Така че Борисов показва това изкуство да може и да е с всичките добре, но според мене е дошло време разделно, в смисъл такъв, че трябва да се определиш на къде с оглед на предстоящите евроизбори. За тях щях да ви питам. Да. Как виждате нещата? Ами има два блока в момента. Месец, значи, година. То се формираха два блока. Или поне за сега така изглежда. Значи, френският президент Макрон казва така. Аз имам амбиция да направя, той ги нарича прогресисти, но блок на прогресивните сили срещу, не ги нарича реакционерите, защото ще да звучи съвсем като в комунизма, той ги нарича срещу националистите. Като основни националисти той вижда Виктор Орбан и Салвини, нали, в Италия и Штрахе в Австрия и така нататък. Това е разположението на силите. Той ги нарича прогресисти, обиколи Дания, беше Финландия, нещо много не му се получи. Най-накрая се събра и штракна на една снимка. На снимката се штракна с премиера на Белгия,
с премиера на Люксембург, голем прогресист, ожени се за мъж. И господин Юткин на Холандия, той не се оженил още за мъж, но не го знам на къде ще. Това е за сега прогресивния блок. Вероятно ще се опита да разбие ЕНП. Така каза Виктор Орбан. В ЕНП има и едно либерално крило. Те са предимно скандинавски водят десничари, които не са там събрали се ги. Но Макрон в едно е прав обаче, като казва, че какво е това ЕНП, в което си едновременно и с Меркел и с Орбан, нали? И сега... Смятате ли, че е време Орбан да напусне? Лично моето мнение е да. Но мисля, че той е изключително... Той затова е отгледал и 5 деца. Той е изключително търпелив. Изключително здравна нервна система. Изключително търпелив, имайки предвид, че той 8 години беше в опозиция преди да дойде на Бялкон. И когато социалиста-либерал Ференц Дюрчани буквално съсипа Унгария и когато излезе запис от думите му, аз го лъгах този шибан народ, тогава Европарламента не го викна да го разпитва. Виж двойните стандарти. Аз го лъгах този шибан народ сутрин, обед и вечер, скочиха унгарците на улицата, аз живея на 600 метра от телевизията, запалиха я, след това откраднаха един танк от един музей и за пръв път след 56-та тръгнаха да свалят правителството на Дюрчан. И призовах, Орбан е повежден, и той каза, аз вас с пуч не взимам. Орбан казва сега така, мене кол ме докара в ЕНП, няма от тези, които са в момента, кой на това ниво да е да ме изгони. 2016 беше последния политик, който отиде в дома на Кол на 50-минутен разговор с Великия Старец в количка и след това беше единствения. Направиха всичко възможно. Побъркаха жена му майке. Само и само Виктор да не говори Страсбург, но Виктор получи много по-голямо признание. Единствения чужденец, който след погребението, интимното погребение на Кол в любимата му кръчмичка, там неговото селце, където погребен, пие биричка с майка, с най-близките приятели и чете молитва. Така че аз мисля, че му е време... Той мисли, че може ЕНП да се промени. Няма да се промени. Виждате Манфред Вебер колко жалко изглеждаше. Той присъстваше на тази баварска среща. След това беше прегърнал Виктор Орбан в Любляна на Янша, на митинга, на Народната партия, която между другото спечели. И после се отметна, за да стане председател на Европейската комисия. Манфред Вебер е голем приятел на Борисов, голем приятел на Цветанов. И аз тук искам да кажа, че говоря от мое име. Значи лично мое мнение, не ангажирам ГЕРБ. Те си го обичат, харесват, ще си го номинират за шеф на Европейска комисия. Според мен това е част от статуквото. Та Манфред Вебер до сега беше председател на парламентарната фракция на ЕНП в Европейския парламент. Защо той, християн-демократ, католик предполагам, защото е баварец, не повдигна въпроса да се спре безумната политика на Ангела Меркел? И сега, неговата партия баварската, за пръв път в историята, сигурно Франция Йозеф Щраус се обърна в гроба, е пред угрозата да спечели на изборите октомври непълно мнозинство. До сега Франц Йозеф Щраус партия, въобще Бавария, социалисти не са управлявали, винаги имат 50+1. Сега алтернатива за Германия, дори в Бавария, има над 10%. И Меркел го допусна това. И не случайно онзи ден стана чудото на чудесата. Чудото на чудесата. Меркел предлага свой човек за председател на фракцията, на нейната партия, в Бундестага, и нейната партия бламира и избира друг човек. Това е все едно Борисов да дойде в нашата парламентарна група, да каже Цецо, ще избереме, това е моя човек и ние да избереме Вежди Рашидов. Абсолютно същата работа. И тя продължава да стои за шеф на партията и казва, че се кандидира декември. Аз до некъде се радвам. Меркел трябва да остане още, за да си изпие чашата до край. Защото великият Хелмут Кол, който тя предаде, обедини Германия и Европа, а тя разедини Германия, разедини е много тежко. И разедини Европа. Нейното безумно хвърлено във въздуха послание, елате по начина по който идвате, минавайте незаконно граждани, граници, няма да ви претърсваме за оръжие, няма да се легитимирате, ние ще се справим, доведе до това разцепление в Германия, защото Германия наистина в момента е разделена и се роди алтернатива. Това преди 3 години да съм тук при тебе. Тя трябваше да бъде изправена пред Европарламент, да, и да трябваше, питат нея, като да. Казахте, че се справят, да. И не само заради това, че гинат хора от нейната политика. За състоянието на медиите в Германия трябва да отговарят. Как така в Кьон на новогодишната нощ бяха малтретирани. Само жалбите са 1200. 2-3 хиляди европейки германки, да. Късане на сутени, бъркане в гащи, хапане. Жестока гледка. 5 дни го криха. Кметицата каза да ходят жените далеч от мъжете.
Проблеми с правосъдието очевидно има в Германия, с цялата правозащитна система. Защото родителите на малолетната убита Мия от афганистанеца, кретен Абдула, са приели този Абдула да го интегрират в дома си и го хранат. Детето се оплашва, че той иска секс с нея и я заплашва, че човек. Отиват в полицията и се оплакват и той не е прибран и така стана убийството. И после знаеш ли на колко го съдиха, Петя? На 8 години се едно удари от 2 шамара, защото ревност, имал ревност, това животно, защото да убиеш малолетна, наистина трябва да си животно. А, само дето не пише, че има традиция в техния свят. Така че ми питаш на къде да е Борисов. Ерата Меркел свърши, тя може да стане канцлер до още една година и все едно да си изпие чашата до край. Както каза, аз няма да съм човека, който да давам характеристиката на Меркел и характеристиката на Орбан. Ще кажа какво каза Хелмут Кол. Аз имах двама любимци, Ангела Меркел и Виктор Орбан. Тя съсипа моята Европа, остана ми само Виктор. Когато я взех за министър, не можеше да се храни с нож и вилица. Хелмут Кол. Това е положението. И сега, какво ще мисли ГЕРБ за евроизборите? Е суверено право на партията, ако ще говори бла-бла-бла, европейска солидарност, брюкселско говорене и така нататък. Е, това ще да. Това, е, ако ще е това, ако ще е това, не знам какво ще бъде. Тя е суверена да избере своята линия на поведение. Мен ми направи добро впечатление, че Борисов застана все пак за Орбан, че Цветанов също каза, че ако ние тръгнем по пътя да наказваме европейски държави, след като англичаните напуснаха, Швейцария оттегли молбата си, сега семнали поляците, то какъв Европейски съюз е? И изобщо това не е Европейски съюз в момента и Европарламент на европейските граждани. Това е очевидно. България трябва да се придържа към настроенията на собствения си народ. Това трябва да бъде, според мен, понеже ме питаш, задочно, чрез вашата телевизия, все пак това е телевизия на коалиционния парламент. Бойко трябва да гледа настроенията на българския народ по време на дискусията за Истанбулската конвенция. И да видим, имало ли е друг случай в тия 30 години демокрация, 80% от българите да се обединят около нещо, камбаните да бият и да се обедини православната църква, заедно с мюфтийството и другите вероисповедания, та накрая и с Конституционен съд 2/3 и да отхвърли тази идиотска Истанбулска конвенция, която щеше да докара тук комитета Гревио, комитета от лесбийки, да провежда джендър идеологията и да ни въведе третия пол. Това е пример какво мисли българския народ, трябва да се гордееме с този дебат, който проведахме с крайния резултат от него. И това трябва да бъде ориентира какво мислят българите, защото то проблемите се свеждат до това. Християнство, традиционно семейство, суверенитет. Никой не е казал, че с членството в ЕС сме загубили пълен суверенитет. Никой не е казал. Разбирам, че нямаме унгарската икономика, нито чешката, нито полската, разчитаме на еврофондове и така нататък, но тук е дошло време, в което трябва да изберем блока на Макрон, на прогресистите, който е. Макрон казва това. Основното европейско право е правото на убежище. Това го казва Макрон. Значи Орбан казва, основното европейско право е да защита здравето и живота на моите хора. В Унгария да се коли малолетна, да се изнасилва малолетна, такова чудо няма. Насред площади да се убиват млади с тока на обувката, млади унгарци, такова чудо няма. Унгария е сигурна страна. Поради това, мила Петя, към септември тази година на летището само Ференц Лист Будапешта са казани 13 милиона туристи. 13. Е така, за лято, купон, то град-та град, то сигурност, то хубаво хапване, то мюзикъли, не по-лоши от Уест Енд и от Бродуей. Оперете каквото искаш. Това е една цветуща страна и това го постигне Виктор Орбан със своя народ. За квотите, Орбан попита народа си. Искате ли тази щуротия квоти? Защото това трябва да наруши суверенитета. Унгария е нашия дом, ние решаваме с кого да живеем. Резултата да чуят зрителите. 99-1. 3 360 000 унгарци гласуваха срещу квотите. Това ли е демокрацията на Ердоган? И само 50 000 подкрепиха квотите. Тоест, той изпълни волята на своя народ. Добре, за традиции, за защита на националния суверенитет, Сидеров от още много-много дълги години назад, тук в телевизия Алфа вече 7-ма година стана, говорим всеки ден. Примерите, които вие дадохте в Европа, Швеция, Италия, Германия, в момента, което е все по-осезаемо, да, в Австрия, при Штрахия.
Тази вълна обаче някакси като че ли тук в България ние малко все изоставаме. Тоест този възход, както искате го наречете, консервативни, патриотични, националистически сили, при нас още го няма това нещо. Ми, Петя, след колко години, не говорим сега Атака ли ще е, колко на избори и така нататък. Народа нашия, кога така ще почне да се усеща това, което говорите вие, това, което говорим ние, това е защита на националния суверенитет и правилния път? Ви сега, като дойде време за избори, стават едни други неща. Ние трябва да си имаме винаги едно признание, една самооценка. Да. А тази самооценка, то просто трябва да сме наистина дебили, за да колкото и да сме патриоти, да си обичаме държавата, ние трябва да си направим една самооценка, че ние сме на Балканите. На тези Балкани и от тук няма да почнат промените. Ние нямаме унгарската 56-та година. Сега идваха приятели и ги водих точно пред парламента, са направили стълбички. Всеки без пари може да гледа унгарското въстание. Това не са разни хъшове по планината, да, или някакви там клубове за гласност. Всенародно въстание с малката Ерика Селиш, с Шмайзера, се бият с 3000 съветски танка и измислят коктейла Молотов. Те, 89-та година, отказват да изпълнят искането на Хонекер, негласно приемат тази Женевска конвенция за политическите бежанци, отвориха границата и там падна, и това го каза Меркел, Данке Унгар, първата тухва. Сега, ти като идваш с кола от Европа към България, не можеш да не видиш, че последния европейски град, това е менталитета на хората, е Суботица. Там са последно шторите, градинките, чистотата, след чистите туалетни. Пътища, туалетните, да. Красивата синагога. Всичко се променя и колкото по-насам, то няма омазани къщи, бездомни кучета и котките до София, тъй в София. Мухи, комари, даже изпомреха там от комари. Румъния ли да стане вятъра на промяната, когато 4 пъти си смени правителството тази година? Гърция ли да стане, където един авантюрист Ципрас управлява, понеже законът му дава 50 депутата бонус, тъй като спечелил, ма е с 15% зад опонентите си от Нова демокрация. Сърбия ли, която горките сърби, ма те беха попреди нас евроинтегрирани, по времето на Тито поне пътуваха навънка и ние одехме там да си купуваме, дед нищо не можем да си купиме тук. Има проблеми с Косово, бомбандираха и ще да ги изтрепат. Или Турция да гледаме, или Албания, или Босна и Херцеговина, или Хърватите и словенците, които се карат там за едно парче земя. Няма да почнат промените от България, няма как това да стане, но ние трябва да усещаме промените и е хубаво, че има, пак казах, такива хора като Патриотичен фонд, като Волен, като Каракачанов, като Симеонов, които да дават интифава в коалицията към по-радикални неща. И аз считам, че българският парламент трябва да се произнесе по казуса Унгария. Това, което внесе Сидеров, заедно с Веско Марешки, да, независимо от това. Значи, да, ние сме парламентарна държава. Парламента е този който орган, може да задължи който... Министерски съвет. Даже, да не задължаваме Борисов, защото той достатъчно почтенно каза, че е взел това решение, но като парламент да се произнесеме. Защото утре някакви... И вече на основание на решението на парламента, той ето казва... Разбира се, и да се чуе в Европа, че българският парламент, както българският конституционен съд с 2/3 спря конвенцията Истанбулска, така българският парламент не приема това нещо между другарски съд, инквизиция от една жена, която внася доклад единствено и само по писмо на Соросовите организации, начало с Хелзинкия комитет, дори не е отишла в Унгария. Айде остави да проверява, да говори с някой унгарец. Значи, такова безсрамие, което се случи, това, според мен, Андрей Бабиш, чески премьер, е много прав. Той, понеже и милионер, говори си ги едно за едно. Вика, тази глупост още повече отвръщава хората от европейските институции. И то е така. И големия проблем за изборите да до година... Да, може да излязат да гласуват. Точно са отвратени хората. Общо взето ниско е гласуването на евроизборите. Даже в Словакия беше 16%. Не е интересен на Европарламента. И сега, за мен е задачата на Стив Банан, който знае стратега на Тръмп, който спечели там изборите в Америка, е дошъл тук, направил е това движение, фондацията е да може да мотивира повече хора европейци да излезат да гласуват за тези християнски партии, които държат за християнските ценности, които не искат да променят профила християнския на Европа, които се грижат за живота и здравето на своите граждани и за традиционния брак.
Това е. И ако активира повече хора да гласуват, естествено по-голямото гласуване няма да е за традиционните партии, които са в много тежка криза. За социалистите говорихме, те ги няма никакви. Ти мислива ли си, че в комунистическа и Полша... И последните им бастиони падат. Ма те не са в... Социалистите не са в полския сейм. Те не са избрани в парламента. Няма ги. В Чехия управляваха и станаха пети. В Унгария Орбан три пъти подред ги забива на една. Той е като ги е забил стената на 11%. И последното му изказване в парламента беше много хубаво. Те дрънкаха някакви щуроти. Дюрчен каза, че трябва да бъде пометен. Европа е с него. Излезе. 1000 души не отидоха. И Орбан се обърна към тях и казва, вие сте опозиция, вие решавате как да се държите. Но ви виждам, че сте объркани и ми е жал. Не знаете какво да правите. Ами като не знаете какво да правите, следвайте народа си. Гледайте народа си и вървете по него. Той това им го каза в прав текст сега при дебатите след това чудо, което стана в Унгария. Значи тезата, че ще има Съединени Европейски щати, рухна. Това не може да се случи. Към момента член 4 от Лисабонския договор дава право на всяка държава да се позовава на своята конституционна идентичност, което ние направихме с решението на Конституционния съд за Истанбулската конвенция. И понеже комунизма рухна много бързо, но той нямаше вече и пари. Неолибералите много трудно стек, защото те след Втората световна война, чрез различни лобита, успяха да окупират всичките медии. Още работят срещу Тръмп. Това е характерно за неолибералните истерици и багабонти. Да не признават народния вод. Да свалят майдани да правят, печалния майдан в Украина. Нали? Държат банки, офшорки. Че то сега, тази истерия срещу Орбан не е по-малко от тази 2012. И ако върнем зрителите да чуят, защото тогава сме говорили с Волен Сидоров на тази тема, аз още не съм бил тогава депутат, но говорих на темата Унгария, те го емнаха за това, че той се справи с монополите. Свали цените на тока, водата, газа и това с 25%. Каза, прекомерна е приватизацията в този сектор. Е, не са му простили още. Не са му простили още. И изкупи дяловете на държавата и си изпълни обещания. И с това, тогава е такива хора тук, наши голями демократи, казаха, той ще изгони инвеститорите. Е, хубаво ги изгони. Благодаря, господин Марков. Отново заповядайте в нашата студия. Ще продължим този разговор. Чести почитания.